Здравейте, приятели на баскетболната игра. В зала Диана сме, където преди 2 минути точно започна матчът от надпреварата в младежката баскетболна лига с жълто-черно. Играят баскетболистите на Тунджа Ямбол срещу синьо-белите от Академик Пловдив. 6 на 2 точки за гостите от Пловдив. Георгиев намаля аванса на гостите. И нарушение на Георгиев. Изминали са точно 7 минути и половина. Извинете, изминали са точно 2 минути и 32 секунди от началото на срещата. Остават 7 минути и 28 секунди до края на първата четвърт. Академик Пловдив е един център, който се бори да възроди славните успехи на пловдивския баскетбол. Сега номер 7 от отбора на гостите Стилян Димитров. Играч, който се подвизаваше тук преди мисля, че миналата година се подвизаваше в Ямбол, в младежката лига. Вкара една точка. Не върви стрелбата в тези минути на ямболските момчета. До момента Георги Георгиев с 2 точки, Евгений Иванов с 2 точки за ямболския тим. За гостите номер 4 Михаил Танев, едно много талантливо момче с 2 точки. С 2 точки номер 14 Николай Ненчев. Георги Елховския вкара първата тройка в матча и изравнява резултата 7 на 7. От ямболския тим Стилян Димитров обаче взе борбата. Нарушение на Евгений Иванов. Мисля, че имаше такъв фал в ямболския тим. Ямболския тим в този матч ще бъде лишен от услугите на най-добрият състезател Ивайло Вучков, който има счупен пръст и пропуска срещите. Стилян Димитров продължава да вкарва. Вече 2 точки за него. Остава с 2 точки. Иван Тенев, Георги Георгиев, Евгений Иванов, Николай Георгиев и Нетко Колев на терена за ямболския тим. Нетко Колев, Иван Тенев. Добре се освободи. Шанс за Тенев. И Ямбол излиза напред в резултата. 9 на 8. 6 минути до края на частта. Ето че Стилян Димитров вкарва своята 5-та точка с тая тройка. 11 на 9. Пловдивчани са последни в предварителната група, но много добре комплектован състав са. Номер 13, там много високо момче, Юлий Арабаджийски. Сами разбирате за какво говоря. Юлий Арабаджийски. Чували сте за Милко Арабаджийски, един от най-големите български състезатели. Това е неговия син. 2 точки за Юлий Арабаджийски. Излязъл, настъпил е линията ямболски състезател. 13 на 9. Стилян Димитров. Оставят го да стреля там. Чакат го. Евгений Иванов с борба. Георгиев взе борбата и е фаулиран от номер 11 Никола Мирчев. Ямболският тим е на 4-та позиция след отборите на Черноморец Бургас, Евроинс Черноморе Варна, Рилски Спортист Самоков, чието тим бе победен тук. Георгиев не сполучи стрелбата му.
Трябва да се вкара топката там в подкошието. Фаул. Има го нарушението на номер 4 Михаил Танев, който се прави на изненадан. Много здраво момче, виждате го с номер 4. Мисля, че е обличал екипите на няколко клуба. Стилян Димитров пък е от школата на Етер Велико Търново. Беше доведен през миналата година, по-миналата година фактически в Ямбол. През миналата година от Ямбол от треньора Ивайло Стоименов. Георгиев пак не сполучи, но Николай Георгиев куката поправя грешката там в подкошието. Сега пак Георгиев за 3 точки. Този път стреля сполучливо. 8 точки за него. 12 на 13 е резултата. 2 тройки за Георгиев. Две точки и за номер 14 Ненчев. Нарушение на номер 4 Танев. Танев, пас към Георгиев. Много добра работа на Николай Георгиев там. И той е с 2 точки, 14 на 15. Ох, колко високо скочи Арабаджийски, който отиде там. Вече за втори-трети път той в интерес на истината провокира Евгений Иванов. Сега просто без причина го блъсна с рамо там. Баща му беше специалист в такива провокации, но беше изключителен баскетболист. Дълги години с екипа на ЦСК и дълги години с екипа на националния отбор. И то в най-славните му времена, от времето на Глушков. Още 3 точки. 17 на 17. 3 минути и 10 секунди до края на частта. Кош ще бъдат зачетени двете точки на Стилян Димитров. Остават го да играе спокойно там и атакуваха го след като подходи към коша. Правилно съждане на реферите. Кош и фал. 8 точки за Стилян Димитров до момента. 20 на 17. Николай Георгиев много добре се освободи. Сега пак Георгиев. Фал. Крачки от съди Тодор Раданов. Може би имаше крачки действително. Хвана топката, тогава падна 2 крака и още веднъж престъпи. Вероятно имаше крачки. Тодор Раданов, ямболско момче. Един, смея да твърдя, от проспериращите. Видяхте откъде стреля Стилян Димитров. Иван Тенев. Много неточно Недко Колев стреля там. Николай Георгиев с нова борба.